Отново шпионски скандал в държавата. За подозрените са шпионаж, са шпионирали в полза на Русия. Шестима са. Кой е резидента, за който говорят от прокуратурата и каква е реакцията на Москва? И още как е работила схемата. Започваме. Подновихме вакцинацията с препарата на AstraZeneca. Извадени са, темперирани са, всичко, което се изисква, е направено и чакаме хората, които искат да се вакцинират. Хора от електронния регистр, които трябваше да присъстват, няма, но идват други. Къде в Европа решиха да започнат да поставят ваксината отново и в кои държави избраха да изчакат още? Вашингтон и Пекин, първи рунд. След като Байден и Путин размениха словесни умруци, остри реплики и обвинения в нарушаване на протокола между американски и китайски дипломати. След 4 години на ремонт, най-дългият тунел у нас, Витиня, отново е отворен в двете посоки. Това е централната мисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосев. Добър вечер. Бивши и действащи служители на военното ни разузнаване са шпионирали в полза на Русия, обяви прокуратурата. След мащабна акция в цяла София с нощи са арестувани шестима. Един от тях, наречен от разследващите резидента, по неофициална информация е бившият висш шеф във военното разузнаване Иван Илиев. Говорителят на главния прокурор съобщи още, че друг от задържаните в момента ръководи регистратура за класифицирана информация в парламента. От Народното събрание обаче съобщиха, че нямат информация за задържан техен служител. Иво Никодимов е на пряката ни линия. Сега всичко е известно по горещата тема. Добър вечер, Иво. Какво се знае? Добър вечер. Като истински екшън в шпионски трилър са се развили действията в късните часове вчера. Един от участниците в групата, по наша информация, именно ръководителят и когато разследващите наричат резидента, се опитал да избяга и след преследване е блокиран близо до сградата на Руското посолство в София. Има данни, че целта му е била да влезе в сградата и по този начин да предотврати ареста си. Групата е уличена в шпионаж в полза на Русия, както вече казахте. Контролирана е дълго време, твърди се, че са събрани изобилни доказателства, че са продавали държавни тайни. Ръководителят на групата е бивш висш началник в военното разузнаване. Разследващите условно го наричат резидент, а негова дясна ръка е съпругата му, която има и руско гражданство. Прокуратурата твърди, че резидентът е вербувал участниците в шпионската група. Които във връзка с служебните си задължения са имали достъп до класифицирана информация на Република България, НАТО и Европейският съюз, която е квалифицирана като държавна тайна. Така, в групата са вербувани двама действащи служители на военното разузнаване и още един бивш техен колега, който към момента е висш служител в секретното деловодство на Народното събрание. В групата участва и настоящ висш служител на военното министерство, който отговаря за планирането на бюджета и военните разходи. Интересен факт е, че част от вербованите лица били обучавани от така наречения резидент в оперативно майсторство. Двамата действащи служители на военното разузнаване са снимали чувствителни данни, които представляват строго секретна информация за високотехнологичните способности на бойна техника, която предстои да влезе на въоръжение в нашата страна. От доказателствата, които прокуратурата показа, се вижда, че те са предавали информация за способностите на новия боен самолет F-16 Блок 70. Резидентът е провеждал регулярно конспиративни срещи с участниците в групата, по време на вечери в ресторанти, по време на спортни тренировки, на обществени места или в личният му автомобил.
По време на тези срещи е предавана исканата информация и се уточнявало до следващата седмица след месец какви нови данни трябва да се набавят. Извършвало се и предварително уговореното заплащане на услугата, като сумата била ежемесечна. Първоначалната тарифа била по 3000 лева на месец, която в последствие се увеличила до 3000 долара, твърдят разследващи. По време на разследването участниците в групата са заснети дори как обменят получената валута в Change Bureau. Информацията, която резидентът получавал, била предавана от неговата съпруга на служители в посолството на Руската федерация. Разследващите са заснели поредица от нейни редовни посещения там и са записали разговори между семейната двойка, проведени след изпълнението на задачите. По време на задържането вчера се разиграл истински шпионски екшън. Един от участниците в групата направи опит да избяга, което още веднъж потвърждава, че той се страхува от това, което ще последва като едно тежко наказание. Според източници на Посвета и у нас, направилият опит да избяга е така нареченият резидент. Последвало е преследване през почти цяла София, като екипи на няколко служби успяват да го блокират на улица в елитен столичен квартал. Същият беше незабавно задържан, забележете, в близост до сградата на посолството на Руската федерация в град София. Главният прокурор коментира, че шпионската афера е разкрита благодарение на добрата работа на ДАНС и военното разузнаване, които са доказали, че могат да изпълняват задълженията си дори в ситуации, когато хора отвътре се оказват предатели. Случаят е без аналог в новата ни история, а и след 1944 година. Не мразим никоя чужда държава, но сме длъжни и трябва да защитим България. За шестимата задържани ще бъде поискан постоянен арест. Делото ще се гледа при закрити врата, тъй като огромна част от събраните доказателства са строго пазена държавна, а и натовска тайна. От външното министерство приветстваха съвместната работа на прокуратурата ДАНС и военното разузнаване, подчертават, че не за първи път сме свидетели на действия на чужди посолства, несъвместими с Виенската конвенция за дипломатическите отношения, и определят тези случаи като недопустими. Главният прокурор също високо оцени работата с ДАНС и военното разузнаване. Специално интервю с Иван Гешев може да видите утре в Денят започва с Георги Любенов. Иво Никодимов, с всичко известно до сега по новия шпионски скандал България-Русия. Имаме коментари на военния министър по темата. Според него, интересът към българската армия се е засилил след започване на проектите за модернизация във флота и в авиацията. Формацията в основната си част е събирана по отношение на проектите за модернизация и повишаване на бойните способности на българската армия. Както във флота и региона на Черно море, така и в авиацията. Това е основната база на техния интерес. Непоправими щети няма. И позицията на руското посолство у нас. Цитирам. В условията на осложняване на международната обстановка са очевидни непрестанни опити да се забие клин в руско-българския диалог и за пореден път да се демонизира нашата страна. Позицията се отбелязва, че според брифинга на прокуратурата по темата днес разследването още не е завършено. Позицията продължава с думите. Цитирам. Разчитаме, че до решението на съда по това дело спекулациите относно уж причастността на Русия към разузнавателна дейност срещу интересите на България ще бъдат прекратени. Изхождаме от това, че съдебното разследване ще бъде проведено на деполитизирана, безпристрастна и обективна основа в строго съответствие с нормите на българското и на международното законодателство. Към другата тема, която следим, да видим сега каква е ситуацията с разпространението на заразата с COVID днес. Три дни преди по-строгите ограничения да влязат в сила. Над 8000 души вече са в болница, 670 от тях в интензивни отделения. Броят на новозаразените е малко над 4000. Това показва 22,3% от всички тествани за денонощието. Хората, които са се вакцинирали вчера, са 5350. Вече са си поставили ваксини 356052 души, а 60741 са с две поставени дози. Тоест, при тях процесът на вакцинация вече е завършил. И така, имаме рестарт на масовата вакцинация. От тази сутрин пунктовете в страната отново работят.
След като вчера Европейската агенция по лекарствата потвърди безопасността на AstraZeneca. Майя Димитрова с подробностите. Извадени са, темперирани са, всичко, което се изисква, е направено и чакаме хората, които искат да се вакцинират. Точно в 8.30 пунктът в Александровска болница отвори врати за пациенти. Ваксини имаше, но желаящите не бяха много. Доктор Михайлов и сестра Дикова бяха на смяна и миналия петък, когато се налагаше да връщат хора. Днес отговаряха на десетки въпроси. Аз ще дойда след първата, четвъртата седмица. Ще дойда. Точно така, право. Така след трябва. Шеста, седма, осма. Имате право до 12-та седмица. Ще искам да знам. Атанас има записан час за днес в електронния регистър и не се поколебал да дойде. Това е премерен риск. Малко ли много, винаги има риск, но надяваме се да не сме от тези, които ще имат нежелани реакции. Както виждате, имаме много, почват вече да идват. Хората осмеляват се вече да идват. И ще, като дойде времето, ще отворим и следващия, нали, флакон. Русица Бечева е на опашката за ревакцинация пред Пирогов. Сутринта мъжа ми в 8.15 получи SMS, че трябва в 8 часа да дойде. В 8.15, че трябва в 8 да е тук. За какво ги пращат тия SMS и като тия часове въобще не важат? Кой когато дойде, ако може да пререди, ще пререди. Ама е сега преди малко не видяхте, като влезнаха някаква фирма, ги извикаха, 5 човека влезнаха. До късния следобяд в Пирогов бяха вакцинирани 37 души с AstraZeneca. Според доктор Чулакова, част от хората са разколебани дали да се вакцинират точно с нея. Хора от електронния регистр, които трябваше да присъстват, ги няма, но идват други. В Бургас вакцинираните в държавната болница днес се броят на пръсти. Все още само 5 човека са проявили интерес за съпоставяне на тази вакцина на AstraZeneca. В Пловдив също имаше умерен интерес към вакцинацията. Много се радвам, че започваме отново вакцинацията. Хората са много ентусиазирани. От няколко дни, дори днес още повече, телефонът, който е даден за информация, звъни постоянно. В България няма засечени тромботични реакции към ваксината на AstraZeneca. Обикновено те се появяват между 7-я и 14-я ден след вакцинацията. Ще има промени обаче в листовката на ваксината, обяви българският представител в Европейската агенция по лекарствата. Ще бъде добавено това, че са възможни появата на тромботични и тромбоцитопенични инциденти. Вчера Комитета по лекарствена безопасност заключи, че би трябвало да се промени информацията с цел да бъдат по-внимателни лекарите, които поставят ваксината. През април у нас се очакват значителни доставки от РНК ваксините. Количество от тях ще се разпределят към зелените коридори. Тук става въпрос за незабавно разпределение на дозите по специализирани имунизационни кабинети и общо практикуващи лекари, така че по най-бързия начин ваксината да стигне до желаещите, които искат да се ваксинират. Много от пунктовете ще работят и събота, и неделя. Такава е картината на масовата вакцинация днешния ден, който е и първият след повторното разрешаване за ползване на ваксините на AstraZeneca, което подреди пък на дълги опашки лични лекари, за да набавят дози за своите пациенти. Те чакат. Проблемът обаче е, че Рези отпуска само по 30 дози на лекар. Или това прави общо 10 000 дози за всички. Защо лекари чакаха с часове за 3 флакона ваксина? Вижте от Алеша Шалманов. Опашката за ваксини беше тук в 8 часа сутринта. Лекарите обаче си тръгнали с празни ръце. Колеги ни уведомиха, че няма и са ги върнали сутринта. Заповедта за деблокиране на дозите на AstraZeneca дошла в 10.30. Около 40 минути по-късно всички семейни лекари били известени по електронната поща, че могат да получат по 3 флакона ваксини. Малко преди 12 часа в сградата се образувала опашка. Никой до сега не ми се обажда. Винаги идвам 5 пъти, е така насляпо и чакам и се връщам. Получих съобщение на имейл, че са получени ваксини и всеки има право на 3 броя флакона. Дойдох случайно за детски ваксини и това беше моя шанс да взема и ваксини на AstraZeneca. Наложило и се да чака около час и половина, за да вземе трите флакона. Една жена взе за 7 практики. Ние стоиме и чакаме. Някъде около 2 часа и половина съм си оставила кабинет. Виждате, че съм в работно облекло. Това е една дългогодишна практика, общо практикуващите лекари да получават ваксините си от тук.
Съжалявам, че в случая ситуацията нагнетява напрежение. Повечето медици споделят, в листите им са записани стотици желаещи за ваксини, а РЗИ им дава по 20-30 дози. 1000 флакона за София малко, ние сме 771 лекара. Значи трябват поне два пъти и повече количество. Нашата цел е да има всеобхватност и да не толерираме определени практики, така че те, когато вземат, да няма за останалите. Това е основната причина ние да раздаваме по това малко количество. Около 70 семейни лекари са получили над 2000 дози през днешния ден. Раздаването на ваксини продължава и утре. Вакцинацията продължи, но не и в медицинския център на Стамболийски. Там все още не са доставени нови дози. Преди седмица вакцинирана в този център 57-годишна жена от съседното село Йоаким Груево почина. Вчера министър Ангелов обяви, че според окончателните резултати от аутопсията няма връзка между смъртта на жената и поставената й ваксина. Хората в село Йоаким Груево настояват да научат повече детайли за причините за смъртта на своята съгражданка, за да вземат информирано решение дали да се вакцинират. Преди това аз също имам голям ентусиазъм да се вакцинирам, но след като тя почина, нещо не вярвам много на тази вакцина. Според кмета на Йоаким Груево, интерес към имунизациите не е имало и преди. Няма. Случая няма да повлияе на вакцинацията на жителите на Йоаким Груево от тук нататък. Специалистите са категорични, че хората могат да се доверят на Европейската агенция и да се вакцинират. Становището е такова, че реално ваксината не е причинила смъртта на жената. Така или иначе, ваксината е с доказана безопасност, с доказана ефективност на базата на клиничните изпитвания. Съдебните медици, изготвили експертизата на починалата жена, отказаха да огласят детайли от доклада от аутопсията. Но разследващия полицай сме го предали, вече си е в следствена тайна, нямам право да коментирам нищо. Проведено е досъдебно производство в град Стамболийски и под наблюдение на район прокурор. От прокуратурата не пожелаха да коментират. В медицинския център в Стамболийски, където е поставена ваксината на починалата жена, все още не са възобновени имунизациите. Очаква се това да се случи през новата седмица. Ваксините на AstraZeneca започват да се поставят отново в много европейски държави, сред които, след като Европейската агенция по лекарствата, знаете, обяви вчера, че препаратът е безопасен и ефективен. Да видим кои са сред тях. Германия, Италия, Франция, Австрия и Испания. Премиерите на Франция и Великобритания дори решиха да се имунизират публично. На другия полюс Дания, Норвегия и Швеция решиха да изчакат. А Финландия преустанови днес вакцинацията с AstraZeneca, въпреки становището на Агенцията по лекарствата. Ето още. Имунизацията във Франция с препарата на AstraZeneca ще бъде за хора над 55 годишна възраст. На премиера Жан Кастекс днес беше поставена оксфордската ваксина пред телевизионни камери. Няма причина да я отхвърляме, заяви преди това говорителят на френското правителство. Да, има още работа, за да се възвърне доверието към ваксината на AstraZeneca. Наясно сме с това. Премиера ще се вакцинира, за да покаже, че това е безопасна и ефективна ваксина. Това беше повторено от Европейската агенция по лекарствата вчера. Това казва и Френската здравна агенция. Също като Франция, Германия възобнови от днес вакцинацията с AstraZeneca. Това не важи за Испания, която ще почака няколко дни, но ще продължи с поставянето на препарата. Ще подновим вакцинациите с AstraZeneca следващата седмица, по-точно в сряда. Избрахме сряда, защото кабинетът и медицински представители, в това число невролози и хематолози, ще се съберат през уикенда, за да решат с коя група от населението да се започне имунизацията. Норвегия, Дания и Швеция за сега се въздържат от продължаването на вакцинацията с AstraZeneca. Искаме да зададем още въпроси на AstraZeneca. Не става въпроса дали Европейската агенция по лекарствата дава червена или зелена светлина, но има един дълъг обяснителен текст и материали, които искаме да проучим на спокойствие. В Дания вакцинацията с AstraZeneca ще бъде спряна от 28 март. В страната се разследват 10 съмнителни случая, сред тях има един смъртен след получаването на доза от оксфордската ваксина. Дни преди въвеждането на новите строги мерки срещу разпространението на коронавируса, каква е реакцията на бизнеса? Кабинетът вече увери, че всички засегнати сектори от икономиката ще бъдат подпомогнати за периода на новите ограничения. Но успокоили това представителите на бизнеса. Сега от Ирина Цонева.
На фона на общото недоволство и опасенията за огромни загуби, голяма част от бизнеса все пак е доволна, че най-после има справедливост в мерките и изключенията в затварянето този път ще бъдат далеч по-малко. Имаше стимулиране така на нелоялната конкуренция, тъй като през декември месец, който беше най-важен за търговците, особено в търговските центрове и не само, едни бяха затворени, а други така общо взето поеха потока от хора. Трето затваряне обаче ще бъде катастрофално, особено за търговците, чието колекции са сезонни. От Асоциацията на ритейл центровете се надяват браншът да получи подкрепа от държавата, различно от действащите в момента мерки. За тях повечето големи молове не може ли да кандидатстват поради факта, че са насочени към малки и средни предприятия. Било то от гледна точка на някакви данъчни облекчения, на данък сгради, такса смет за периода на затваряне. Ще дам един пример. В съседните държави, в Гърция, държавата покри на наемодателите 80% от наймите за периода на затваряне. В Румъния и Чехия също са били предложени подобни мерки в подкрепа на бизнеса. Остра е реакция на недоволство от страна на големите търговски нехранителни вериги извън моловете, въпреки че те сега ще затворят за първи път. За тях новите мерки дошли напълно изненадващо и без никакви предварителни консултации. Обявиха ги за неадекватни и вредни за живота и здравето на хората, защото ще ли да доведат до струпване на много клиенти в малките магазини. В момента, както виждаме заповедта, привилегировани ще бъдат малките. Без никакво обяснение. Защо 300 квадратни метра? Защо магазин, който е 300 квадратни метра, ще работи, а магазин, който е 301 квадратни метра, няма да работи? Какво ще се случи, ако големите магазини заградат една част от 300 квадрата и позволят потребителите да пазаруват само там? Този път, наред с огромните финансови загуби, притеснението на ресторантьорите е, че персоналът е тотално демотивиран и много от хората търсят начин за преквалификация. Поискаха и по-голяма експедитивност от държавата при изплащане на обезщетенията. За януари месец тези 75% дойдоха март месец. След 8 март дойдоха. Което за някой може да е нищо, но за хора, които вече изпестявания нямат, защото ние на практика за една година сме работили 5 месеца от миналия март до сега, е страшно много нещо. Пита ти защо плащат такса смет за цяла година при положение, че са работили половин. От новите мерки недоволстват и хотелиерите. Не определям мярката за и решението за справедливо и правилно, защото първо храненето в стаите не е хигиенично, не е правилно, не може да се извършва контрол. И второто, което е, решението ни лишава от право на достъп до всякакви едни помощи, които държавата може да подпомогне нашия бранш. Опасението на всички в бранша е, че 10-дневният срок на затварянето едва ли ще бъде спазен. А как е в другите страни? Един пример от Франция. В 16 области там, включително и Париж, от полунощ влизат в сила нови строги ограничения срещу последния пик на COVID-19 там. Какви са новите мерки? Затварят се заведения и магазини, въвежда се нов вечерен час, излиза се само с разрешително и най-много до 10 км отстояние от там, където живеете. Мерките реорганизират живота на 12 милиона души за следващите 4 седмици. Още за това на сайта ни или в късните ни новини. Друга тема сега. Край на тапите на автомагистрала Хемус при Витиня. След близо 4 години проучвания и ремонти, тръбата в посока София отново беше пусната за движение. Витиня е най-дългият тунел в България. Ремонтът струва 47 милиона лева. Малко след 13 часа движението в района на Витиня беше пуснато без ограничения. Отворената тръба в посока София трябва да сложи край на тапите по магистрала Хемус. Това е най-модерният в момента тунел в България. След този ремонт той отговаря напълно на изискванията на директива 54 от 2004 година на Европейския съюз за безопасност в тунелите. За усилване на тунела е инжектиран специален бетонов разтвор през 3000 отвора. Отапи гарантира, че той ще остане напълно сух и без течове, тъй като е изградена сложна дренажна система. Освен това, опасните разливи, като например автомобилно масло и гориво, също ще се отделят. За проблеми на пътя ще следят видеокамери. Монтирана е и система за светлинно водене.
14 двойки вентилатори за отвеждане димове на задимявания при инциденти и вследствие на автомобилния трафик, който ще преминава през него. Има система за пожароизвестяване, система за пожарогасене. За да се гарантира максимална сигурност, са прокопани три галерии. Това е най-сложната част от ремонта и у нас се прави за първи път на старо съоръжение. В тунела са изградени аварийни връзки между двете тръби. Две пешеходни и една шосейна. При авария връзките ще се използват за евакуация на хора и автомобили, както и за достъп на линейки и пожарни. Тунел Витиня е в експлоатация от началото на 80-те години и до сега не е извършван подобен цялостен ремонт. От утре сутрин метрото по третия лъч пак ще стига до станция Хаджи Димитър. Движението до последната метростанция в район Подуяне беше спряно за възстановяване на 30 метра участък, на когото, при който се надигна релсовия път. И имаше дълго време чакане да бъде възстановено. А до края на годината ще е готов газовият интерконектор с Гърция. Газовата връзка е с дължина 140 км и капацитетът за пренос е 3 милиарда кубични метра газ годишно. Тя е от значение за диверсификацията на природен газ за страната ни, като през нея се планира да бъде транспортиран и американски втечнен природен газ. Премиерът Борисов провери разширението на довеждащия газопровод до Панагюрище и Пиртоп. Проектът е част от планираните инвестиции на Булгартрансгаз за 1 милиард и половина лева до края на 2021 година. Напрежение по оста Вашингтон-Пекин. Само ден след като искри прехвърчаха между Вашингтон и Москва. На първата от началото на мандата на Байден среща на високо равнище между американски и китайски дипломати бяха разменени остри реплики. Отношенията между двете суперсили са обтегнати през последните години. Президентът Тръмп обяви търговска война на Китай и вдигна митата за китайски стоки на стойност 400 милиарда долара. Но към края на мандата си Тръмп смекчи риториката. През януари 2020 Съединените щати и Китай подписаха първата фаза на мащабно търговско споразумение. По силата му, Пекин трябваше да увеличи вноса на американски стоки, а Вашингтон да свали митата за китайска продукция. Но на днешната среща в Аляска, държавният секретар на Съединените щати се обърна към Китай с упрека, че действията на правителството в Пекин притесняват редица държави по света. Китайски дипломат пък му отвърна с забележката, че Съединените щати не представляват света. Теодора Гатева с още за актуалния сблъсък. По две минути толкова според предварително одобрения протокол са имали представителите на американската и китайската делегация за изказвания преди началото на срещата в Аляска. Откриващата част обаче продължи повече от час. Спазване на човешките права, икономика, кибератаки. Част от темите на първата от началото на мандата на Байден до странна среща на високо равнище. Вашингтон подбужда трети страни да атакуват Китай, казах от китайската страна. Американците заявиха, че Пекин е дошъл, за да спечели разположението на световната общност. Действията на правителството ви притесняват редица държави, каза държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкен. А вие не представлявате света, отвърна виш представител на Китайската комунистическа партия. Надяваме се, че когато коментираме универсални ценности или международното обществено мнение, американската страна ще помисли дали се чувства сигурна, говорейки тези неща, защото Съединените щати не представляват света. Те представляват единствено американското правителство. Трябва да ви кажа, че това, което чувам, е много по-различно от това, което вие казвате. Чувам дълбоко задоволство, че Съединените щати са се върнали, че ние отново се интересуваме от нашите съюзници и партньори. Чувам също така и сериозни притеснения от действия, които вашето правителство предприема. Въпреки острата размяна на реплики, след първата сесия американски представител заяви, че разговорите при закрити врата са били съдържателни и откровенни. Опасенията на републиканците, че администрацията на Байден ще има по-мек подход към Китай, очевидно не се оправдават, коментират анализатори. Връщаме се у нас. Вегански топъл обяд вместо храна с месо за хората в нужда от столичния район Красно село. Недоволни потребители настояват за разнообразяване на менюто. От районната администрация обаче не виждат нищо нередно в това хората да се хранят с постна храна. Предоставянето на услугата е временно спряно. Кметът на Красно село Русина Станиславова е обект на проверка от страна на прокуратурата и антикорупционната комисия, защото се е назначила за ръководител на проекта Патронажна грижа, от който е част и топлият обяд. Така е получавала допълнително възнаграждение.
Етични, религиозни, икономически и екологични са съображенията, заради които нуждаещите се хора в столичния район Красно село са получавали безместна храна по европейската програма Топъл обяд, обясниха от администрацията. Не смятат, че са нарушили проекта, защото нямало конкретно изискване към менюто. Защото сме оценили, че потребностите на тези хора, голяма част от тях възрастни, с хронични заболявания, имат нужда от балансирана, здравословна и питателна храна, такава каквато ние през цялото време сме предоставили. Топлият обяд по програмата включва супа, основно ястие, хляб и поне един път седмично десерт. В първи етап това струвало 2,50, а през втория 2,70. За същите пари обаче в останалите столични райони и общини в страната хората получават обяд с месо. Специално аз съм доволна от качеството на храната и от количеството също. Като разнообразие би могло да има месо, ама щом средствата не позволяват и постната храна е добра. От Социалното министерство започнаха проверки за качеството на топлия обяд по оперативната програма за храни през март. За По света и у нас от институцията заявиха, че са одобрени 215 проекта за осигуряване на топъл обяд. И допълват, че само един проект не е одобрен заради отказ на кандидата да отстрани установени при оценяването несъответствия, въпреки че три пъти е имало възможност за това. От Социалното министерство посочва, че кандидатът не се е допитал до хората преди да вземе решението. Така те се оказват в по-неблагоприятна ситуация от техните съграждани в другите райони. Доставките на храна от район Красно село са временно преустановени, но бенефициенти по вече одобрени проекти ще бъдат поканени да изхранват хората. Недоволни граждани, организирани в социалните мрежи, се събраха тази вечер на протест пред общината. Казват, че скандалът с топлия обяд е последната капка, която е преляла чашата. Искаме да се променят разбитите улици и те да се превърнат в нормални европейски такива. Искаме да ходим по нормални тротуари. Хората се оплакаха, че комуникация между тях и кмета липсва. А стотици музикални фенове, журналисти и влогъри коментираха тази годишното предложение на страната ни за Евровизия. Виктория Георгиева и екипът ни подготвиха видео, в което са събрани едни от най-емоционалните реакции, публикувани в YouTube. Виктория не скрива радостта си и предположи, че видеото и песента събуждат у хората щастливи спомени с техните семейства. Евровизия 2021 ще се проведе в Ротердам на 18, 20 и 22 май. Зрителите в България могат да гледат шоуто пряко по БНТ-1 от 22 часа тогава. Излезе световният доклад за щастието на ООН. В него България е на 88 място от 149 държави. Да, за да се прецени това, се гледат брутен вътрешен продукт, социална подкрепа, лична свобода и нива на корупция. За четвърта година на първо място е Финландия, после са Дания и Швейцария. Миналата година сме били с 8 места по-назад. Напредваме. Сега сме между Непал и Малдивите, което е обект на отделен анализ, според мен. Точно. Ще го направим следващия път. Така се разделяме. Следват гласовете на България с Нора Арсова. Приятна вечер.